По принцип, като движение, завъртането става по-дълго и се иска малко по-различно пренасене на тежестта. In this movement, it is longer because you twist from the front leg. And for that reason, you have to move the weight. Малко по-различно е пренасенето на тежестта. To move the weight in different way. Задния крак остава, а предния крак го завъртаме около него, като не отваряме голям кръг, тъй като ако тръгнем да изнасяме още от тук кръка, докато стигнем до него, вече ще умалява, няма да има сила. The back leg stays stable and the front leg we have to make the kick with it, but we don't make a big circle because it will become very big movement until we reach the aim. Въртането е сходно с обръщането от първата катака, където учим в Тайкьоксон Ичи. This is very similar to the changing in Тайкьоксон Ичи. Минаваме много близко до задния кръг. We move very close to the back leg. Два. And then we race for the Ширмаваши. Като цяло движението се получава последния начин. The movement looks like this. Раз, директно към главата. Плюсовете на това нещо е, че може да го направите от много близо. The good things about this kick is that you can do it in a very close distance. От тая дистанция може да нанесете Ширмаваши, тъй като ако реално погледнете, се едно въртите от тук. Ето ви го като заден крак. It's basically like you are doing it from this distance, but actually you are in a very close distance. Но от тук партньора няма да го очаква. The partner doesn't expect it in such close distance. Може да го скриете с ръце, you can hide it with the punches. Оп, да завъртите. And then you twist. Друго важно нещо е да не лягате с тялото настрани, тъй като така ще загубите равновесие. Тялото остава почти право. Все едно завъртате около стъпка. And you twist around the central line. Опитайте го първо на място. Try it first in one place. Завъртате ли се? После като усетите, че добре балансирате, не залитате, не падате и така нататък. Then after you feel that you have good balance, then you can try it with the partner. Хоп, връщате се, продължава се сетник. Айде, кажеме.